Justin, tell me something about your birthplace. Justin, разкажи ни за теб и за твоето родно място. Роден съм в Африка, в Камерун, в столицата Яунде. Това е много голям град, там е моето семейство и повечето от роднините ми живеят там. За мен е важно понякога да пътувам там, за да се виждам с семейството си. Имаш ли голямо семейство? Да, семейството ми е много голямо. Имам 22 брати и сестри в Африка, това е нормално. Има ли други футболисти в твоето семейство? Да, баща ми е играл за националния отбор на Камерун. Дядо ми е играл във Франция за Лион. Един от по-малките ми братя пък рита за младежкия национален тим на Камерун. Какъв беше животът ти в Камерун? Един нормален живот. Животът в Африка не е лесен, но аз съм роден там и за мен Камерун е прекрасна страна. Как реши да станеш футболист? Още от малък, заради баща ми и дядо ми, обичам футбола и искам да постигна всичко в тази игра. За мен животът е само футбол, още откакто съм бил на 2 години. Това е моят живот. Според теб, какви качества трябва да притежава един футболист? За мен трябва да бъде добър професионалист, да играе за отбора и да се раздава на терена. Искам да играя в голям шампионат и да стана един ден шампион. Така искам да се развие кариерата ми. Кой е най-добрият ти спомен до момента от футболните терени? В футбола това е един матч от първа дивизия на Камерун. Моята майка по принцип не харесваше, че съм футболист. Тогава обаче тя дойде на стадиона да ме гледа за първи път. До 15-та минута моят отбор губеше с 0-2. Аз карах обаче 3 гола и победихме с 3-2. Това беше много важен момент за мен и тя бе много щастлива. След този матч майка ми се превърна в най-големия ми фен. Какво ти каза след този матч? Чувстваше се страхотно и ме поздрави. Знаете ли, за мен е много важно какво мислят за моята кариера баща ми и майка ми. И затова бях наистина доволен. Те трябва да се гордеят с мен и това ми дава сили. Откакто дойде в Левски, всеки ден си с нашия надкондиционен треньор Роко Парота, как се чувстваш сега? Чувствам се много добре. От 5 месеца не бях играл и тренирал. Играх за последно миналото лято за националния отбор. След това имах сериозни проблеми с стария ми клуб, въпреки че имах нови оферти. Но сега всичко се нарежда и постепенно ще вляза във форма. Ще бъдеш ли готов за старта на българското първенство? Ако всичко върви по план, ще съм готов за началото на шампионата. Какво знаеш за България? Имам приятел, който е играл в българското първенство и бях говорил с него. Знам, че от Левски съм искали вече няколко пъти, още преди 2 години, но се не можехме да стигнем до споразумения заради трансферните условия на стария ми клуб. Ако играеш футбол, си чувал за Левски София, това е голям клуб и се радвам, че съм тук. Гледал ли си мачове на Левски преди? Да, разбира се, ако някой клуб има интерес към мен, се интересувам и от играта на тима.
гледам няколко мачове на Левски. Гледах няколко мачове на Левски, говорих и с хората от отбора и всичко е наред. Чувал ли си за феновете на Левски? Какво мислиш за тях? Да, научих много неща. Добре е, когато един клуб има много фенове и те го подкрепят мощно. Това е важно за отбора и за футболистите. Това помага на играчите в битката и на терена. Какви са твоите амбиции като играч на Левски? Амбициите са ми да стана шампион и да помогна на Левски да печели трофей. Да направим и добри мачове в Европа. Накрая ще кажеш ли нещо на феновете преди първия ви мач срещу Лудогорец? Този матч за Левски е много важен, подготвяме се здраво за него. Феновете го чакат с нетърпение и се надявам да постигнем успех. Ще бъде здрава битка и ще се борим до край. Матчът е един от най-значимите за сезона. For win, because it's important to win this game. Very important.